Александър Василев, след двобой с Лудогорец, Сашо, първо мнението си за матча, чуем. Ами честно казано, аз лично не очаквах така да се развие по този начин двобоя. Мисля, че истината е, че на Лудогорец доста така и вървеше играта. Ние не можахме да се намерим позициите, така да излизаме от тяхната преса, да задържим топката, което реално искахме да направим. И мисля, че имаха доста положения, но и втория и третия гол така доста късметлийски. Правиха хубави атаки, но завършващите удари не бяха така толкова убедителни, но пък за наш ущърб ни вкараха голови от тях. Успяхме да поведем, така като че ли добре влезнахме в матча, какво се оказа решаващо обаче за обрата? Ами, ако трябва да съм честен, заспахме на този корнер, който ни вкараха гол. Направиха ни заучено. Няколко човека, включително и аз, заспахме на това. Изиграха ни и вкараха ни гол. И оттам нататък почнаха така доста да ни атакуват. Както казах, не можахме да си намерим правилните позиции, да задържаме топката, да можем да успокоим малко матча. И така. Така като че ли малко самочувствие пред гол, нали? Слушай, така като ще работите ли в тази насока, какво е мнението ти? Надявам се. Истината е, че така създаваме положения, на моменти вкарваме голови, това е футбола. На моменти изпускаме, но днес просто, пак казвам, днес за мен лично не трябва да се вадим някакви генерални изводи. Истината е, че на Лудогорец играта доста им вървеше, всеки рикошет беше в тях и на нас просто днес не беше нашия ден. Предстои двубой с Арда, важен с оглед на влизането на отбора в първата шестица. Очакваните ти от този двубой? Ами това си говорихме и вътре в събликаната, че ако се умеем да излезем добре психически, мисля, че без проблем може да се справим с Сарда. Да ги победим, ще се дигнем доста психически от този матч и мисля, че проблем с влизането в шестата, мисля, че няма да има. Ние, каквото и да е, ние сме добър отбор, всички в събликаната го знаем и просто е нужно така време да се комплектуваме и новите треньори, които дойдоха. И мисля, че всичко ще се нареди леко по леко. В тази връзка, така по-различна игра, трябва ли време според теб, за така да се изпълните максимално изискванията на Димитър Димитров? При всички положения. Когато има нов треньор, той се нагажда според футболистите, които има в отбора, ние се нагаждаме. При всички положения е нужно известно време така да се нагодим и да се сработим и да изпълняваме неговите задачи, които ни дава на терена. Благодарим, успех!